Здравейте отново, почитатели на футбола. Включваме се на живо от базата Гнездо на Орли в Разград, където бе дадено началото на второто полувреме от сблъсъка на третия кръг и елитна юношеска група до 19 години по футбол между Лудогорец, Разград и Берое Стара Загора след първите 45 минути. 3-0 за домакините след попаденията на капитана Хюсеин в четвъртата, Луканов покачи на 2-0 в 24-та и отново Хюсеин в 39-та минута. Двубоят е поверен на главен съдия Мартин Великов от Варна с асистенти на далечната страна, т.е. от близката е Димо Вълчев, от далечната Владимир Йорданов, а делегат и наблюдател на Българския футболен съюз Пламен Хаджиев, също от Хаджийски, от морската столица. Ето и сега и главните действащи лица. Една смяна, виждам, е извършена в състава на Бероя. Ще започна първо с нея. На номер 19, ако не се лъжа, Вачев напусна, може би някакъв здравословен проблем. На негово място виждаме снажния и висок Виктор Ангелов с номер 6. Останалите за Бероя на вратата с номер 1 Радостин Георгиев и пред него четвъртия Танас Йорданов, пети Георги Маджаров, 3 Пламен Пенев с жълт картон, 22-ри Явор Баев, номер 8 Христомир Иванов, капитана Бождар Пенчев с номер 10, 27-ми Пламен Креслов, 14-ти Христо Христов и с номер 11-ти Ангел Генчев. Останалите резерви до наставник Ангел Танас Рибарски са вратаря Константин Чулаков с номер 23, 73 Енрико Митев, 18 Атила Ахмед, 7 Тони Николов, 77 Димитър Спасов и 25 Пламен Андрей Стоянов Апостолов. Сега, възможност отново за Лудогорец. Още при първата си атака не се разбраха по най-добрия начин гостите от Берое Стара Загора и за игра с ръка е оцелен пряк свободен удар в полза на домакините. Отлична позиция за стрелба. Виждам, че номер 14 Стилян Спасов си наглася топката. Да проследим на това изпълнение. След това ще ви кажа и състава на домакините. Отлична възможност за пряк обстрел. Стена от 4 души. Прави вратаря Радостин Георгиев. Трима играчи са се включили в наказателното поле, но си мисля, че ще стреля директно. Точно така, но не му се получи този път фалца на Спасов. Топката на около метър над пречната града. Останалите за Лудогорец на вратата с номер 12 Дамян Христов. Пред него 6 Георги Маджаров, 3 Алекс Луканов, 7 Валентин Цветанов, номер 5 Анастас Пемперски, 11 Даниел Виктор Кънчев, 10 капитана Хидей Хюсеин, 17 Георги Николов, номер 8 Димитър Василев, също жълт картон, 22 Петър Георгиев, 14 Стилян Спасов. До главния треньор Димчо Ненов на пейката са още вратаря резервния на Лудогорец Мартин Петков с номер 1, с 9 Нур Чулак, 18 Росен Иванов, 19 Димитър Господинов, 15 Алекс Тодо Маринов, 21 Георги Нетков и номер 20 Озан Ремзи. В началото на прякото ни предаване по BioAmbi Sport TV чухте и наш гост коментатор бе директора на детско юношеска школа на Лудогорец Радослав Комитов, който обясни накратко за това как се грижат за младите таланти в Лудогорец. Надявам се и други наши отбори да ги последват, за да бъде да излезе, както казваме, българския футбол от Миманса, който се намира вече дълги години. 3 минути и половина от началото на това второ полувреме, освен пряк свободния удар за Лудогорец, нищо интересно. Тук станахме свидетели с колегите на доста шумния разбор, който направи Атанас Рибарски. Чуваха се така гласовете от съблекалната на Бероя, така че можем да си мислим, че със сигурност играчите в бяло ще се опитат да претворят в действие това, което им е казал техния наставник и да се представят далеч по-добре не само в защита, но и в офанзивен план. Поне в тези първи 5 минути не си личи някакъв такъв прелом в тяхната игра. Надяваме се да го покажат по-късно, докато нормално е домакините при такъв хубав аванс от 3 гола може и да поспестят част от силите си, макар че не е точно на това мнение Димчо Ненов, който иска да се играе до максимума, до 100%, но видяхте на колко фронта се борят отборите в Лудогорец, освен мъжкият тим. Лудогорец 2 в втората ни лига, Лудогорец 3 в Североизточна трета лига и в елитните U17, 15 и 19, както и в останалите зонални първенства. Сега опит за извеждащо подаване. К
към Христов, който бе сам между трима в зелено. Технично отиграване тук от страна на номер 8 Василев. Цветанов връща назад към Пемперски и той към вратаря Демян Христов, който все още няма точен удар към неговата врата. Има доста смени на разположение и двата отбора. Така че предполагам в следващите минути може да станем свидетели на всичките възможни. Но знаете пък и старата максима, която играта върви. Състава не се пипа. Може би затова и Димчо Ненов за сега. Виждам, че всички играчи от резервната скамейка загряват и на двата отбора, но поне на този етап не се предвижда такава смяна в зелено. Берой сега овладява топката в централната част на терена. Продължително с хубав дрибъл тук капитана Пенчев. Вижте как са наситили средата на терена домакините от Лудогорец. Поне разположението до момента по-близко до 4-4-2, тъй като и Петър Георгиев се е присъединил към капитана Хюсеин. Сега пробив на левия защитник на Бероя с номер 4, Атанас Йорданов. Много бързо и лесно безпрян. Нарушава сега правилата Йорданов. Пусна малко по-твърда игра тук Мартин Великов и успя играча на Бероя да си вземе топката и дори да центрира. Не доверя до нищо. Отново единствен самотния войн там бих казал е с номер 14 Христов в наказателното поле на Лудогорец. Отново е много дребно тук са тези пасове. Петър Георгиев сега, той е човек, който може да измисли нещо интересно. След страничното хвърляне, отново топката е върната далеч назад към вратаря на Бероя Радостин Георгиев, който също може да кажем, че не бе особено убедително при първите две центриране, макар че при третото попадение нямаше какво да направи, тъй като бе оставен непокрит Хюсеин на втора града. Сега отново по левия фланг. Бероя явно ето чак сега обръщат фронта на атаката надясно. Пенев към Баев с номер 22. Технично отиграха Петър Георгиев. Сега чистено преимущо 4 на 3 за Лудогорец. Забави се обаче Спасов. Може би трябваше по друг начин да завърши атаката. Георгиев към капитана Хюсеин. Добро двойно подаване и тук отличен шпагат на Пенев на границата на наказателното поле. Иначе само ставаше Петър Георгиев срещу вратаря на Старозагорци. Тръгна в индивидуален пробив тук Кънчев и топката му бе отнета. Виждам, че с номер 77 Димитър Спасов най-вероятно ще бъде втората смяна за Бероя. Привикане сега от Атанас Рибарски. Ами търси да промените туквото по всички възможни начини наставникът на гостите или поне да стигне до по-почетно поражение. 10 минути от началото на това второ полувреме от двубоя между Лудогорец и Бероя Стара Загора при 19 годишите, което наблюдавате на живо в ефира на Биламби Спорт ТВ. 3-0 за разграчани след 2 гола на Хюсеин и един на Луканов преди почивката. Сега отново Христо, виждате го сам срещу 4-ма. Няма как да имат успех при тези атаки. Няма подкрепа от своите съборници. Стари там!
Не бърза сега и вратаря на Лудогорец, за да вкара топката в игра. Забави се смяната за Бероя. Мислех, че пред това прекъсване ще извършат. Силно напред. Пемперски така спечели доста въздушни сблъсъци през първото по време. Отново Кънчев, не особено съсредоточена игра. Мисля, че това е един от потенциалните кандидати за смяна за домакините, ако се стигне от така, разбира се. Определено не му спори днес. Та играча с номер 11 зелено. Капитана сега на гостите Пенчев. Пенев. Доста несериозно. От около 40 метра така се опита да стреля. Първо не точно и едва ли има вратар. Така просто обидно е такъв опит за стрелба. Ето е и смяната сега. Втора за Бероя. Да видим кой напуска. Виждам номер 14 напуска терена зад вратата на Лудогорец. Христов. В игра в тази 57 минута е Димитър Спасов, номер 57. Христов бе единственият, който атакуваше. Сега не знам кой ще застане на неговото място. Успя да спечели топката Георги Николов към Петър Георгиев, сам срещу двама. Какво ще измисли? Много технично опита към точката с дуспата към Георги Николов, но той пък тръгна напред и се разминаха тук. А ето влезли на смяна Димитър Спасов. Явно ще бъде този, който ще притеснява отбраната на Лудогорец. Да видим дали ще му се получи и на него. Цветанов. Сега към Василев. Припомням, че Василев и Пенев от гости са играчите с по жълт картон, които трябва да внимават. Хубав пас към Спасов. Сега ще успее ли? Изпреварен от резервата Виктор Ангелов. Тук не очакваше тази топка с номер 27 Крислов. И сега възможно за Георгиев. Отлично прострелно центриране. Двама играчи на Лудогорец връхлетяха върху топката пред голенето, но оцелена и както не се лъжа, вдига тигнат флаг. Но крайна сметка пропиляха още една много добра възможност тази 58 минута домакините да стигнат до четвърти гол. Виждам сега по разположението на играчите номер 11. Ангел Генчев също е изпраден в предни позиции. Двама бяло срещу четирима или петима в зелено. Трябва да рискуват старозагорци. Хубаво около сега на Крислов ще успее ли? И в този момент не се получи атаката, но трябва да уточним, че отличното изпълнение на Ангел Генчев не доведе до сериозна опасност, тъй като този път Алекс Луканов се яви последна преграда за една от редките атаките на тима от Стара Загора. Отново Бероя, така определено можем да кажем, че в началото на второто полувреме състава на старозагорци така опитва се да владее повече топката, да контролира, да владее инициативата. А привидно домакините като че ли са ме отстъпили, но видяхте преди малко какви атаки. Пак ви казах, при този резултат 3-0 е напълно възможно да поспестят малко сили. Ето виждате какво неразбирателство. Само 3 срещу 8 в зелено и неточен пас на Крислов. И видяхте до къде доведе. Отново атака за Бероя. Но поне по този начин едва ли ще се получи. Пемперски сега тръгва сам. Преодолят 3 играчи в бяло. И тук осъден сарийски сигнал. Неприятен сблъсък тук. Пемперски мисля, че получи схващане. Доктор Якимов със сигурност оказва първа медицинска помощ. Надявам се, че не е нищо сериозно.
Отново глътка въздух и за двата отбора в тази 60-та минута. Да, ще напусне Пемперски, но мисля, че няма да е. Се наложи нещо по-сериозно. Там и горещо е, наистина е горещо, въпреки че сме по-късен час, но ЖГТ продължава да тормози играчите на двата отбора, тук в гнездо на Орлия в Разград, въпреки отличните условия. Трябва и това да отдадем, че горещината не прощава. Готов е да се върне на терена Пемперски. Цветанов ще изпълни назад към Василев. Все още чака разрешение да влезе в игра. Тук здрава битка за тази спорна топка. Добре се справи Спасов. Засада е отсърена на номер 11. Генчев в бяло. Категоричен е първи асистент Димо Вълчев. Пемперски сега добре смени посоката на топката. Спечели въздушния сблъсък Спасов, но нямаше подкрепа от своите съборници. И отново Бероя. Така... Определено има някакъв свеж полъх в опита им да владеят повече топката, но това не се изразява в атаки, които страшават вратата на противника. Все още не сме отбелязали точен удар към стража Дамя Христов. Василев сега забави се и се върнаха голяма част от играчите в бяло към капитана Хюсеин, който сменя далеч на дясно към Петър Георгиев. Ще успее ли да стигне от топката, изпреварен там от левия защитник на Бероя. Капитана на Старозагорци сега Генчев към своя съфамилник Ангел Генчев и справиха се отново. Виждам един или двама максимум да атакуват състава на Бероя. Няма как да стане по този начин. Но явно това е тактиката, предприета от главния треньор на Бероя Танас Рибарски. Тъч в полза на гостите. Неточно подаване сега от страна на Спасов. Засуети се там Крислов. Топката му бе отнета. А виждам, че се готви първа смяна в състава на домакините. С номер 18 виждам Росен Иванов да се подготвя да влезе. Явно няма да бъде извършен сега. Съдийски сигнал и нарушение. Помен Пенев сега нарушава правилата и се навлича гнева. Смяната е извършена точно в тази 64-та минута. Аплодисменти за номер 8 Димитър Василев, който встъпва мястото си на Росен Иванов. Прех свободен удар в полза на именно Росен Иванов изпълнява и доста опасно и близко бе номер 11 Ангел Генчев да се обележи тук автогол. Опита се да изчисти с глава, но така доста опасно профуча топката край левия страничен стълб и ъглов удар сега за домакините от Лудогорец. Петима в зелено виждано в наказателното поле. Центриране отново на Росен Иванов. Този път буксира стража на гостите Георгиев. Защитник сега застана на пътя на топката. Възможност за контра за гостите, но си остана само възможност, тъй като Петър Георгиев върна към вратаря Христов и сега отгорец поема атака. Цветанов забави се тук
Кънчев. Вижда колко назад се е стигнал капитана на домакините Хисуин, който в момента е с топката. Но сте голям периметър. Хубав пас е към Цветанов. Ще успее ли да центрира? Не. Блокиран бе от високия Ангелов. И топката е, мисля, че тъч за Лудогорец, тъй като е някъде около факчето за изпълнение на ъглов удар. Цветанов, опит за центриране. Доста плах. Но топката отново не е във владение на домакините. Петър Георгиев. Нарушение в полза на Бероя. Наблизаме вече в 67-та минута на тази среща. Лудогорец срещу Бероя 3-0 след две попадения на капитана Хюсейн и 1-0 Луканов преди почивката. Пожелахме си повече попадения и ситуации през второто полувреме. За сега не се оправдават прогнозите. Позиционна игра. Има някакъв живец в така хъса на отбора от Стара Загора, но с много малко сили атакуват напред. Докато макар и не на 100% от своите възможности. Ето сега едно хубаво центриране. Но Пемперски отново успя да изпревари двамата нападатели в бяло. Домакините имаха две отлични възможности да увеличат предняната си. Крислов затворен там между трима. А виждате какво загряване пада около флагчето за изпълнение на главудари от двата отбора. 7-8 души, които могат да се появят в игра и в 2011 торки. Много тъч в полза на Бероя. Тук нямам добра видимост точно какво се случва. И в крайна сметката аут. Да. Още една провалена атака за Бероя, които имат на разположение малко повече от 20 минути да стигнат поне до почетно попадение. Тъй като с начина, по който аз очаквах наистина много по-агресивна игра в това за атака. Но най-добре треньора Рибарски знае какво трябва да правят момчета му на терена. Първеното странично хвърляне за старозагорци. Някак си много лесно Лудогорец така е на път да си осигури трите точки в тази среща. А това 0-3 определено тежи на гостите. Капитана сега на Бероя Бождар Пенчев ще изпълни това центриране. Трима. Да, виждам, че още една петима вече в наказателното поле. Това вече по-усезаемо, да видим. Центрирането. Има доста високи играчи в състава на Бероя. Ще успеят ли да се справят тук, ако имат възможност за стрелба. Прехвърли целия куп от играчи и вратаря, но явно стража Христов е докоснал топката с върха на пръстите си и ако не се лъжи, трети глуфудър в полза на Бероя. Вляво от вратата на Христов. Ще го изпълни лезли като резерва Димитър Спасов. Така, целият отбор на Лудогорец в наказателното поле, а четирима в бяло са не знам далече от ситуацията. Но се подсигурява тук. Балонно центриране. Разминаха се пак всички играчи. И възможност за контратака на домакините. Росен Иванов. Как ще я продължи? Към Спасов. Само докосване се опита към Петър Георгиев. Не се получи.
Луканов. Разиграва сега с Маджаров. Спокойно. Чак сега играч на бюро тръгва да ги притеснява. Това е Ангел Генчев. Вратаря Христов към Кюсин. Вижте отново поредица от грешки. И Пемперски силно и високо. Петър Георгиев. Какво ще измисли там? Опит за двойно подаване. Пресечено обаче от резервата Ангелов. Тук имаше игра с ръка неволно, прецени главния съдия Мартин Великов. И отново бързо-бързо беше спрян устрема за атака. Много грешки в двата отбора. В средата на това второ полувреме. Подаръци, разбира се, в кавички. И то ни преизвикани грешки. Блокиране там, сам се затвори. Спасов от гостите. Крислов към Кюсин и той сега губи бързо владението на топката. Успя обаче, ето виждате как преследва и успя да си върне възможност за Лудогорец. Центриране към Георги Николов. Прехвърли го топката в положение на засада. Седемдесет и трета минута вече започва на тази среща. А Берое, така очудващо поне за мен, ни бързат. Така че резултатът е 0-3. Ще чуем мнението след края, надявам се, на Атанас Рибарски след края на срещата, да обясни поведението си на своите футболисти. Сега добра пресечена топка от страна на Кристоф, сам срещу трима. Центрира, то по-скоро беше нещо като удар, но над вратата нямаше и единствено 77 номер Димитър Спасов бе близко до ситуацията, но още едно не точно отиграване. Показва така беззъбието в атака на Берое. Николов сега пресече това диагонално подаване на номер 5 Манджаров. И ето виждате, докъде пред мостието, пред наказателното поле се разбиват атаките на гостите. Росен Иванов добре към Георги Николов. Четирима в зелено атакуват към наказателното поле. Хитър пас към Петър Георгиев, ще успее ли да стигне? Да, единственото възможно направи, отчукна топката в крака на защитника Ангелов и спечели поредния глуфудър за домакините. А резервите продължават активно да загряват и на двата отбора. Имат малко повече от 15 минути на разположение. До момента само 3 смени са направени. 2 за Берое, 1 за Лудогорец. 2 жълти картона, по един за двата отбора. Центриране сега. Възможност от въздуха за Маджаров с номер 6. Не успя да нацели топката по най-добрия начин. И тя излиза в аут. Ето виждам сега номер 19. Втора смяна ще бъде в състава на Димитър Господинов на Лудогорец. Видим кой ще напусне играта. Крислов, опит за технично отиграване. Не особено добра намеса на Пемперски. Налага се вратаря Христов да излезе. Спечели тук въздушния сблъсък Николов към Росен Иванов. Тръгва сам напред. Хубаво подаване на скорост, ще успее ли? В последния момент топката бе избита от номер 4 Атанас Йорданов. Иначе много ставаше лошо за стража на Старозагорци. Поредният глуфудър ще бъде изпълнен сега от Валентин Цветанов. А ето е и смяната. С номер 14 напуска играта
Стилиан Спасов. На негово място с номер 19 Димитър Господинов. Минутата е 76. Хубав финт на Росен Иванов. Проби между двама трима, но завършващото подаване не бе от най-точните. Топката е напуснала очертанията на терена и тъч полза на Новодогорец. По всичко люди, че се е доиграла тази среща, макар че има още 15 минути. Нито Беро е толкова настървено атакува, за да стигне до някакъв обрат, нито пък и Лудогорец така не се напряга да стигне до по-убедителна победа. Виждам още един играч от бяло е привикан сега, 25-ти номер, това е Пламен Андрей Стоянов Апостолов. Доста дълго име, ще се появи в игра за гостуващия тим. Хубава атака, възможност и направи непростимото Георги Ников. Още веднъж добра намеса на вратаря след удара на Хюсеин. Виждате, двама играчи на Лудогорец и Маджаров пропуснаха невероятна възможност да увеличат резултата на 4-0. Георги Ников така дори сам не вярваше какво направи, тъй като на няколко метра буквално от голните само трябваше да насочи кожаното кълбо към мрежата, но не успя. И има и такива моменти. 200% възможност за домакините бе пропиляна тук. Но това отново така лоша тестат за отбраната на Бероя. Перски сега обръща фронта на атаката към Росен Иванов, който много добре се включи. Сега се хлъзна. Ето вижда колко бързо стана. Много повратив, бърз играч. Успя да си върне владението към Цветанов. Хюсеин по левия фланг. Много технично успя да прибере тук. Финтира двама, трима в бяло. Центриране сега към Господинов. Попречиха се там заедно с Николов и топката излиза в аут. Ето и поредната смяна за Бероя. Трета с номер 25. Апостолов. На място на номер 11 Генчев. Минутата е 79-та. Апостолов също сега се включва на върха на атаката, но че твърде късно за оставащи 10 минути. Беро е да направи каквото и да било. Още един точен пас. И всичко за Берой приключва още преди границата на наказателното поле. Росен Иванов сега изчака прекалено топката и тя му бе отнета. Опит за удар. Рикошет обаче в крака на Петър Георгиев и корнер за Берой. Виждам, че още двама в бяло се насочват към наказателното поле. Това е доста високи. При това Виктор Ангелов с номер 6. 27 Крислов. Така целият обор на Лудогорец, също само 4 в бяло. Няма как да се получи. Ето го и центрирането сега. Отляво на вратаря Христов. Играш на домакините. Опит за добавка сега на капитана Божидар Пенчев от пенолтерията, но много неточно и встрани от вратата. Показателно за немощта в атака на старозагорци. 10 минути до края на тази среща. Лудогорец Берое 3-0 след две попадения на Хюсеин в 4-та и 39-та минута и 1-0 Луканов в 24-та.
с което Лудогорец уверено върви към втора поредна победа в елитната юношеска футболна група до 19 години, след като завърши тук на гнездо на Орли 1-1 в първия кръг с Ботев. Успя очаквано да се наложи при гостуването си на Витоша с 3-1 и сега още по-убедително. Разбъркване там, възможност твърде дълго се кани да нанесе удар Крислов и топката в крайна сметка му бе отнета. Възможност за контра на Лудогорец. Росен Иванов към Петър Георгиев. Какво ще измисли? Обръща надясно към влезде преди малко Господинов. Но вече и Берое успяха да се групират в защита. Прибраха се старозагорци. Отново пас към Господинов. Ще успее да стигне топката. И след рикошет Агуфудър. Ето сега виждаме тройна смяна в състава на Лудогорец. С номер 9 Онур Чолак. Може би след изпълнението на този Агуфудър. Знаете, че имат право по 5 смени. Две са направени до момента от Димчо Ненов и сега наведнъж ще направи 3. Да проследим сега Петър Георгиев, който ще направи центриране. Георги Николов игра с топката в тялото на играч на Бероя, рикошира. Тя е изчистена далеч напред. Ето сега ще се извърши и тройната смяна. С номер 9 Онур Чолак, с номер 20 Озан Ремзи и с номер 15 Алекс Маринов ще влязат в игра. Така играта напускат от централната част ще напусне капитана Хюсеин. А Петър Георгиев също, виждам го, че напусна. И ако не се лъжа, Георги Николов е третия. Така че познах, оказах се прав. Димчо Ненов ще пусне играчи, в които по-рядко се появяват в игра. Имат на разположение около 10 минути, евентуално с продължението, да покажат, че заслужават място сред титулярите. Сега една от малкото възможности за Берой. Контратака и възможно най-глупалото решение на Атанас Йорданов. Имаше двама негови съборници. Реши да стреля, но това беше по-скоро подаване към вратаря. Демян Христов с такива изпълнения трудно. Може да се надяват да предори на почетен гол. Чолак. Първият допир не е особено успешен. Доста грубо влизане сега на Иванов и жълт картон заслужен на играча с номер 8 в бяло. Показва главният съдия Мартин Великов. Затова според мен е нужно нарушение в централната част на терена. Срещу току-що влезлият с номер 20 Озан Ремзи. Сега Мартин Великов така е видял някаква закачка между друга резерва, Алекс Маринов и играч с номер 20. Изчистена топка, успокои бързо страстите. Получават аплодисменти сега с заменените играчи от Лудогорец. Петър Георгиев наистина неуморим, старай се постоянно да помага на своите съборници, но заслужена почивка. Получава малко преди края, малко повече от 5 минути до края на тази среща. 3-0 за Лудогорец срещу Берое Стара Загора. Тъч за гостите, които все пак през второто по време отправиха силно казано удари, но насочиха топката поне по чертанията на вратата и без проблеми за вратаря Демян Христов. Имат на разположение още няколко минути да стигнат поне до почетен гол. Спасов силно докосване към Йорданов.
Добре се намеси там, влезли преди малко Алекс Маринов. На левия защитник на старозагорци е доста активен. Опит сега за хитро пропускане от страна на топката на Господинов не се получи. Отново той подхлъзна се обаче в този момент Цветанов. Росен Онов и той загуби топката и отново възможност за капитана на Бероя сега. Божидар Пенчев. Фаулиране от Росен Иванов и ще получи жълт картон. Равенство жълти картони по два. Мартин Великов бе много близко до ситуацията. Ядосва се абсолютно. Виждам сега и Димчо Ненов и старши треньор на отговорец Димчо Ненов, който също се надявам след малко да чуем. Малко повече играчи на старозагорци в то целият отбор се е пренесъл в половината на домакините. Но в наказателното поле няма нито един. Всичките са в предмостието. И колко лесно отново загуби топката резервата Апостолов. Опитват се наистина с едно докосване да играят. Капитана Пенчев сега неточно подаване. Крислов. Много дълго се проточи тази атака на Берое. Ангелов, грешен пас. Задружно се бранят домакините. Нарушение сега на Онур Чулак. И сега номер трети, Пламен Пенев, най-вероятно ще прати топката в... Не. Отново поширената на терена към Маджаров, който сигурно ще е центриран. Не виждам обаче да има в близост до вратаря. Много неточно прехвърли целия куп от играчи и вратата и вратаря. Така че показва част от бесилието на гостите в тази 88-ма минута. Така че се очертава една, поне според мен, напълно заслужена победа на домакините от Лудогорец. Ще бъде извършена още една смяна за Берое с номер 73 Енрико Митев. Не знам какво ще направи за минута-две, но очакваме го да се появи на терена. Ще замени Атанас Йорданов. Да видим дали поне ще се срещне с топката Енрико Митев. Да, доста усилия хвърли играча с номер 4 за Берое. Един от малкото, които се стараеха. Виждате с каква спортна злоба и хъс влиза Митев. Пожелавам му да отиграе поне един път с топката и той по левия фланг. Не се разбраха по най-добрия начин. Ето успя да играе Енрико Митев сега с топката, но виждате какъв е резултат. Аут. Явно много желание. Въобще и ни бърза пък вратаря Демян Христов да вкара топката в игра. Не мисля, че ще има и продължение. Нямаше никакви основания Мартин Великов. Навлизаме вече в последната 90-та минута на двобоя. Още веднъж ще повторя голмайсторите. Капитана на домакините Хидаит Хюсеин с глава в четвъртата минута и прати топката в мрежата на вратаря Христов. По същия начин, идентично, Луканов 24-та отвои преднината на домакините. А в 39-та отново Хюсеин. Бе забравен на втора града и от упор разстреля стражен от старозагорци за трети път през второто полувреме. Така Берое опита да направи нещо, но си остана само с опита, докато домакините пропиляха още 2-3 добри възможности да стигнат и до по-убедителна победа. Така в един от най-интересните двобои на този трети кръг Лудогорец записва втора поредна победа в елитната юношеска група до 19 години. И то срещу един от силните отбори в нея. Берое, който обаче не оправда с играта си днес. Ти ще играе съществена роля в шампионата. Ще разберем каква е причината след малко от Атанас Рибарски. А също и какви са, дали е доволен Димчо Ненов от успеха.
В този момент Мартин Великов слага и край на този двобой. Лудогорец победи Берое с 3-0 в двобой, който наблюдавахте пряко в ефира на BOMB Sport TV в третия кръг на елитната юношеска група до 19 години. Докато наблюдавате най-интересните моменти от този двобой, ще се опитам да взема и мнението на двамата треньори. До мен вече е старши треньор на Лудогорец до 19 години Димчо Нел. Честита победа, убедително срещу, така бих казал, силен противник като Берое, но лесно стигнахте до успеха, поне така се видя отстрани. Ами лесно изглежда, наистина момчета се постараха да изглежда лесно, но в никакъв случай не беше. Бяхме добре се подготвили така с преди това. Знаехме, много добре се познаваха двата отбора, имат доста срещи един срещу друг. За купи, за първенства, така че смисъл няма с кое да се изненадаме, но знаехме в детайли горе до силните и слабите страни на отбора на Берое. Опитахме се така да се възползваме от някои неща. До някъде успяхме. Момчета бяха перфектни, особено в началото на матча и първото полувреме. И второто полувреме, така, за жалост, не че нещо... Успокоиха ли се? Не, просто и затова аз така малко се опитвах да ги държа концентрирани, защото трябва да държим ниво, да вървим нагоре и да се развиваме, защото това е един смисъл, един етап от нашето развитие като футболисти и това е важно. Така, ранния гол до някакви помогна ли ви? Ами, със сигурност ни така дари ни нужното спокойствие, нужното самочувствие. Видяхме, че така се получават нещата и се възползвахме. Със сигурност ни дари предимство. Така дадах ти накрая шанси на някои момчета, които по-рядко влизат в игра за кратко време, но вие си ги знаете като възможност. Ами да. Ние играем с този отбор, ще играем в две първенства, даже в повече, но на този етап сме в две. В трета лига с почти същия отбор ще играем, с U19 ще има мачове за... Тоест на 2-3 фронта. На 2-3 фронта, затова се нуждаем от абсолютно всеки футболист и всеки... Това е супер, нали, това, което направи ръководство, че има шанс всеки един от футболистите да получават шанс в мачове, което за мен е най-важното, защото мачовете на калявата. Така, започнете с ранен срещу Ботев, победихте Витоша, сега втора поредна победа. Това до някаква степен, така, навлизате ли в ритъм или искате ли това, което виждате, вече го виждате? Значи, аз предния път ви казах, ние сме щастливи хора, защото всеки матч играем за победа. Това е тук смисъл, такава е философията на клуба. Така, при тези условия? При тези условия, да, и при тези, нали, на смисъл, това е и за нашето развитие, нали, като футболисти и като, изобщо като клуб. Това е важно, така че някой път няма да успеем да побеждаваме, но това, което примерно, ме хареса оня ден с Ботев, въпреки че не победихме, е непримиримостта и, нали, че до последната минута се опитвахме да надделеем. И така трябва да бъдем, това трябва да стараем всеки матч да побеждаваме. Доколко ще вече, нали, ще успеем, времето ще покаже, но трябва да стараем и да работим в тази насока. Благодаря, както винаги, обективен Димчо Нел. Желаем успех. Благодаря, успехи на вашата телевизия отново. Благодаря отново, Димчо Нел. Сега очаквам тук до мен и Атанас Рибарски. Виждам, че се насочва към мен. Наистина трудно се говори след 0-3, но обеща да ни уважи и ще го направи. Чухте Димчо Нел. Сега Атанас Рибарски, старши треньор на
Беро е до 19 години. Господин Рибарски, благодаря ви там, че се отзовахте. Така както казахме и в началото на двобоя, не ни върви, когато предаваме на живо вашия двобой. Дали едва ли ние сме причината, но все пак без рамките на шегата, не сте доволен от резултата, от играта до някъде или? От абсолютно нищо. Не съм доволен. Нямам обяснение за поведението, особено през първата част. Много лесни голови. Лесни голови. Ранен гол, това искахме най-много да се, така, се опазим. Гол в четвърта минута. Центриране за спиране на централните защитници е със сигурност повлияло там нататък стъписване. Някакво, така, няколко човека показаха, не знам, или пък прекалено голямо така, респект към противника, нямам представа. Паднахме, така, за съжаление, за купата от тях, пак с три гола ни вкараха от корнер. И не знам дали това не изигра лоша шега. С това се готвихме, мисля, че противника по някакъв начин не изненава, по-скоро изненаваха нашите играчи. Второто по време така се опитвахте, повече владеех топката и инициативата, но не стигнахте до сериозно положение. Ми второто по време променихме схемата на игра, искахме да излезем по-високо да пресираме. По-малко една контролна среща сме изиграли с трима централни защитници с двама нападатели. Не могаха да си намерят място, не атакуваха когато топката на фланга и зоните пред вратата, съответно няма как и да отбележиш гол, но мен като цяло поведението и агресията в този матч просто изключително много ме разочарова. Така на полувремето без дъска ми чухме разбора така на висок тон с облекалната, явно е повлиял може би по някакъв начин да живнат малко играчите ви. Да, повишихме се малко тон, няма как с това отношение да се постиги някакво високо спортно майсторство. Не е отношение към говоря отношение към самите себе си и към матча с това първо по време. Не може противника да заобикаля един, втори, трети играч и нито един от тях да не се направи преодоляване, така, няма проблем, но на жаргон, нали, наш, да не отидеш да му направиш на отбор, за да потърсиш някакъв контакт с тялото, за да го възпрепятстваш, да отиде да стигне до стрелба. След което имаме двама централни защитници в наказателното поле, прострелана топка отстрани, изпреварва ги. Имаме центриране от мисля, че центрането не беше толкова остра по спомен, но топката лети 60 метра и играча без отскок взима назад на град. Топката сменя гала на вратаря. Абсурдна ситуация за мен. Предполагам, ще вземете мерки, но пък добър старт направихте две победи, сега като приземяване може би тази загуба. Да, просто явно това не е менталитета. Миналата година така стартирахме по такъв начин, който 7-8 кръг бяхме топ 3, после един матч закупихме. За съжаление, този матч се оказа срещу пряк опонент, тогава срещу отбора на ЦСКА последните 7 минути и това ни преобърна целия сезон. Сега стартирахме добре, като поведение говоря, не като резултати, нали? Като резултати, то е ясно, че много е рано да се гледа, но като поведение на целия отбор. И сега идваме тук някакво друго лице, което аз няма да допусна и няма толерирам от нито един от играчите. Доколкото се сещам, имате сега междинен кръг и домакинство на Ботев, също сериозен отбор. Да, тези двата матча така за мен лично са много така важни. Да видя точно това нещо, което ви говорих. Нали, поведението на футболистите. Видяхме ги поведение, нали, в отбори, които така са новаци или пък поне нямат някакви сериозни претенции в първенството. Но точно срещу тези отбори, знаете, Лудогорец, че играят и Шампионска лига, нека да излезнат, това са все пак техни връстници, нека излезат да се надиграват. Така. Лично като състезателя си, където се казва, да си сверят и часовниците, няма по-хубаво от това нещо. И Ботев Порив е следващия такъв противник. Играят футбол, притежават футболисти, които също така взимат участие и в първия отбор, поне миналата година взимаха, сега не знам. Какво по-хубаво от това да излезеш да играеш с своите връстници. Както винаги, критичен и коректен на Данс Рибарски. Пожелавам ви успех в бъдещето. Благодаря ви много и дано следващия път вече. Да, наистина, Данс Рибарски бе това наставникът на състава на Берое. Лудогорец Берое 3-0, така се разделяме от гнездо на роли. От мен и от целия екип ви пожелавам приятни минути с програмата на B1B Sport TV.